Уважаеми господин Борисов, господин Цветанов, добре дошли отново. Моля да обявите вашата готовност и предложение за съставяне на коалиция. Уважаеми господин президент, за министър-председател Бойко Методиев Борисов, структура на Министерски съвет. Министерски съвет се състои от министър-председател, четирима заместник министър-председатели. Министрите ръководят отделни министерства. Министерствата са Министерство на финансите, Министерство на вътрешните работи, Министерство на регионалното развитие и благоустройство, Министерство на труда и социалната политика, Министерство на отбраната, Министерство на външните работи, Министерство на правосъдието, Министерство на образованието и науката, Министерство на здравеопазването, Министерството за българско председателство на съвета за европейски съюз 2018 година, Министерство на културата, Министерство на околната среда и водите, Министерство на земеделието, храните и горите, Министерство на транспорта, информационните технологии и съобщенията, Министерство на икономиката, Министерство на енергетиката, Министерство на туризма, Министерство на младежта и спорта. Създава се Министерство за българското председателство на съвета на Европейския съюз 2018 година. Преобразува се Министерство на земеделието и храните в Министерство на земеделието, храните и горите. Предлагам следния състав на Министерски съвет. Министър-председател Бойко Борисов, заместник министър-председател Томислав Тончев, заместник министър-председател по икономическата и демографската политика Валери Симеонов, заместник министър-председател по обществения ред и сигурността и министър на отбраната Красимир Каракачанов, заместник министър-председател по правосъдна реформа и министър на външните работи Екатерина Пасова Гечева Захария, министър на финансите Владислав Горанов, министър на вътрешните работи Валентин Радев, министър на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков, министър на труда и социалната политика Бисер Петков, министър на отбраната Красимир Каракачанов, министър на външните работи Екатерина Захариева, министър на правосъдието Цецка Цачева Танговска, министър на образованието и науката Красимир Вълчев, министър на здравеопазването Николай Петров, благодаря за вчера за съдействието, министър на за българското председателство на съвета на Европейския съюз 2018 година Лиляна Павлова Николова, министър на културата Боил Банов, министър на околната среда и водите Нено Димов, министър на земеделието, храните и горите Румен Поражанов, министър на транспорта, информационните технологии и съобщенията Ивайло Московски, министър на икономиката Емил Караниколов, министър на енергетиката Теменушка Петкова, министър на туризма Николина Ангелкова, министър на младежта и спорта Красен Кралев. С оглед изложеното ви предлагам да издадете указ на основание член 99, алинея 4 на Конституцията на Република България. Уважаеми господин Борисов, на основание на предложеният от вас състав на правителство и изразена готовност, ще издам указ, с който ще предложа на 44-то народно събрание да ви избере за министър-председател на Република България. Пожелавам успех лично на вас и на новото правителство. Благодаря. Надявам се, че ще бъдете.